Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Над 1300 души в цялата страна са били глупени за две седмици при акция Пешеходец. Минният ловец Цибър от състава на военноморските сили беше тържествено изпратен на 20-дневно плаване в Черно море. Изложбата Съзвездие Блъскови и Варна беше открита в регионалната библиотека Пенчо Славейков. Над 1300 души в цялата страна са били глобени за две седмици при акция Пешеходец. Нарушителите във Варна са над 270. Данните съобщи в студиото на телевизия Черно море директорът на областната дирекция на МВР във Варна, старши комисар Даниел Пашов. За миналата година във Варненска област са извършени телефонни измами, от които са придобити около 1 милион лева. Акция Пешеходец проведе Министерството на вътрешните работи в цялата страна от 4 до 18 февруари. Във Варна нарушителите са над 270. 61 са съставените актове, а глобите са 230. Това съобщи за телевизия Черно море директорът на Варненската полиция, старши комисар Даниел Пашов. Бих казал, че децата са по-дисциплинирани като пешеходци от възрастните хора. Доста често участници в ПТП стават възрастни хора, които най-вече пресечат на нерегламентирани места. Само за миналата година телефонните измамници в страната са извършили измами за 8 милиона лева. Сюжетът на престъпниците следва мерките, които полицията предприема, коментира старши комисар Пашов. Последният сценарий, по който най-често работят, е под предлог помощ на полицията за задържане на измамници. Когато попаднат на подходящия човек, обясняват, че се провежда акция, като преди това някой друг от тях се е обадил с доста остър тон. За миналата година във Варненска област са извършени 88 телефонни измами, а придобитата от престъпниците сума е около 1 милион лева, както и 700 грама златни накити. 17 са разкритите случаи от Варненската полиция, установените измамници са 6-ма. Тази цифра е по-малко от цифрата, която е за 2017, там са 141 извършените престъпления, но въпреки всичко нейното ниво е доста високо и е така обезпокоително. Започва съвместна инициатива между Министерството на вътрешните работи и Варненският свободен университет във връзка с борбата срещу телефонните измами. Студенти ще бъдат обучени от органите на реда за сценариите, по които се извършват измамите и всички подробности около случаите. Лекари във Варна са арестувани заради злоупотреби при издаване на тълк решения с невярно съдържание, с които са ощетили държавния бюджет. Разследването срещу медиците по подозрение, че са прибирали подкупи, за да издават фалшиви тълк решения за инвалидни пенсии. При претърсвания и иземвания на адреси на задържаните са открити стотици хиляди евро. Според запознати, поне петима лекари са обвинени за злоупотреби. По информация на Националната телевизия, арестуваните са 40, 8 от които ще бъдат задържани за 72 часа и ще им бъдат повдигнати обвинения. Две години лишаване от свобода ще изтърпи Анита Мейзер. Това реши съдебен състав на Върховният касационен съд. Наказанието лишаване от свобода е намалено от 3 на 2 години. Наложена е и глоба в размер на 4000 лева. Решението е окончателно. Върховният касационен съд реши окончателно, че Анита Желева, позната още като Мейзер, ще изтърпи наказание лишаване от свобода в размер на 2 години. Наказанието е намалено с 1 година. Наложена е глоба от 4000 лева, а решението на съда е окончателно. Анита Мейзер поиска от съда нейната присъда да бъде променена на условна, но върховните съдии не са уважили искането й. Анита Мейзер беше призната за виновна по две обвинения за подкуп и за причиняване по непредпазливост на смъртта на нейния съпруг, като за всяко от тях съдът е преценил за справедливо да определи наказание лишаване от свобода в размер на 2 години, съобщиха от прокуратурата. Анита Мейзер беше обвинена, че на 14 август 2016 година във Варна е причинила по непредпазливост смъртта на Николай Димов. По същото време е предложила подкуп от 30 000 евро на полицейски орган, за да не я задържи при налични данни за извършено престъпление. Такса паяк влиза в сила от днес във Варна. Водачите вече ще заплащат такса на място, ако се явят в момента, в който колата им се репатрира заради неправилно паркиране. Цената на таксата е различна и се определя от това в кой район на Варна е паркирана неправилно колата.
След решението на Варненския общински съвет, шофьорите във Варна вече ще заплащат такса на място, ако се явят в момента, в който колата им се репатрира от общинското предприятие паркинги и синя зона и поискат тя да бъде освободена. До момента в такава ситуация автомобилът е бил освобождаван, а шофьорът не е заплащал такса. Сега тя се въвежда, за да покрие разходите на предприятието по извършваната дейност. Водачите ще заплащат на база протокол за неправилно паркиране, издаден от инспекторите на предприятието, които от 2 месеца извършват тази дейност вместо служителите на общинска полиция. Те ще получават копия от протокола, както и касов бон за дължимата сума, като за последното репатриращите машини ще бъдат оборудвани с мобилни касови апарати. Цената на таксата е различна и се определя от това в кой район на Варна е паркирана неправилно колата. За центъра и квартала Спарухово цената е 30 лева. Собствениците на автомобили паркирали в зона квартали с обхват Чайка, Левски, Младост, Трошево, Възраждане, Победа, Изгрев, Галата ще плащат по 35 лева. Сумата за крайните квартали Владиславово, Виница, Бриз и всички селищни образования е 40 лева. Минният ловец Цибър от състава на Военноморските сили беше тържествено изпратен на 20-дневно плаване в Черно море. Цибър ще влезе в състава на втората постоянна противоминна група кораби на НАТО и ще участва в учението Посейдон. Вижте. С тържествен ритуал и водосвет изпратиха минния ловец Цибър на 20-дневна мисия в Черно море. Корабът ще се присъедини към състава на втората противоминна група на НАТО, която представлява групата с най-висока готовност от силите за отговор. Стандартите за работа там са много стриктни, отстъпление няма, каза командващия военноморските сили контр-адмирал Митко Петев. Както казах и на самите моряци от екипажа на Цибър, те не са непознати тези стандарти за тях. Не веднъж са влизали, не веднъж са участвали и са командвали сериали на море. Независимо от това, всяко едно участие само по себе си е изключително отговорно, тъй като ще бъдат изпълнени не само съвместни действия по провеждане на противоминни операции на море, но също така ще вземат участие в българо-румънското учение, което вече е отворено и за други съюзници по Посейдон. От 22 до 25 февруари Варна също ще посрещне втората противоминна група на НАТО. Целта е абсолютно ясна, прозрачна, планирана и тя е съгласно приетата програма преди една година за участието на постоянните групи в Черно море. Това е съвсем нормално и добре, че пристигат, защото по този начин се демонстрира съпричастността на Алианса към всяка една страна. Минният ловец Сибър ще бъде посрещнат във Варна след изпълнение на мисията си на 8 март. 24-годишен учител от Варна е номиниран от възпитаниците и колегите си за съвременен будител. Кампанията на образователната платформа Училища БГ и е посветена на личности, отдадени на образованието. Борис Георгиев преподава информатика и информационни технологии и смята, че е открил призванието си. Имам преди това база за сравнение с няколко организации, в които съм работил неформално и затова реших да направя този експеримент със себе си. Според младия преподавател, едно от препятствията, пред които се изправят той и колегите му, са устарелите методи на преподаване, които не ангажират достатъчно вниманието на учениците. Една от идеите на Георгиев е промяна в класната стая. Според мен не трябва учителят да бъде отпред, а децата да бъдат съответно от задната страна наредени всички под строй на чинове или бюра, както е при нас в компютърният кабинет. Според мен всичко това може да бъде въплатено в нещо по-неформално, когато учителят, така да кажа, слезе едно ниво по-надолу. Нека той да направи тази жертва, да не бъде той човекът, който ръководи парада, а да бъде като равен. Младият учител среща разбиране и подкреп от по-опитните си колеги, с които реализира съвместни проекти. Разбира се лесно и с учениците. Предимството е, че ни разбира точно ясно, тъй като той е израснал с нашите проблеми, с нашите разбирания. Уроците са много по-забавни, много по-лесно, тъй като той ни го обяснява по най-лесния начин за нас, тъй като разбира, че на нас не е трудно, защото и той е минал същия път. Младият будител съветва колегите си да бъдат приятели с учениците и да се опитват да откриват индивидуалните им качества. Той смята, че учителят е този, който може да ги мотивира да следват целите си. Прострелян розов пеликан и 40 други птици бяха пуснати днес в езерото Вая край Бургас, след като бяха излекувани в спасителния център за диви животни в Стара Загора.
птиците са жертви на незаконен лов. Пуснатият на свобода пеликан е все още млад, затова и оперението му е сиво. Но след около 5 години, обясниха от спасителния център в Стара Загора, крилата му ще станат розови. Птицата беше пусната на свобода след месеци на лечение. Днес получи и име. Предлагам нашия пеликан да се казва Виапон. Имаше три съчми в крилата по една и една в тялото, като съответно самия организъм вече изолира съчмите и няма опасност. До сега все пак той вече един месец някъде беше при нас за реанимация. На свобода в езеро Товая бяха пуснати още 40 птици, сред които големи белочели гъски и зеленоглави патици. Много от тях са били завързани с вериги в езерото, за да служат за примамка при лов. Просто бяха поставени като мюрета, които да привличат други диви патици и затова се наложи да ги конфискуваме. От днес за спасените птици, пуснати в езеро Товая, ще се грижи Михаил. И на няколко места ние ще започнем да залагаме фураж. Те привикват, тъй като имаме тук в езерото и други птици. Бургаското езеро е част от Бургаския езерен комплекс, който е един от трите най-значими комплекси от влажни зони у нас за концентриращи се водолюбиви птици по българското черноморско крайбрежие. В района на езерото са установени 245 вида птици, 71 от които са включени в Червената книга на България. Към международните новини, 7 депутати от британската опозиционна лейбористка партия обявиха, че се откъсват и образуват независима група в знак на протест срещу подкрепата на партията за Брекзит. Мнозина лейбористи са недоволни от лидера на партията Джереми Корбин. Той от своя страна заяви, че е разочарован от решението на депутатите да напуснат партията. Следват още новини от света. Евродепутати заявиха, че са били изгонени от Венецуела. От Министерството на външните работи на страната обявиха, че депутатите са планирали заговор, съобщава РИА Новости. Отнеха ни паспортите и ни изгониха от Венецуела. Те се държаха с нас зле и единственото обяснение беше, че Мадуро не иска да сме тук, пише Гонсалес Понс. Дипломатическата група се състои от 5 души, които бяха поканени от самопровъзгласилия се за президент на страната, бивш ръководител на Националното събрание, Хуан Гуайдо. Самолетът, който ги превозваше, се върна към Испания. Близо 300 жълти жилетки демонстрираха отново в Париж, 3 месеца след началото на това социално-протестно движение, чиято подкрепа сред обществото намалява. Мнозинството французи, над 52%, са на мнение, че жълтите жилетки трябва да спрат протестите си сега. Вчера акциите на демонстрантите преминаха без големи инциденти в Париж, но в Тулуза и Бордо имаше сблъсъци. Президентът на САЩ Доналд Тръмп заяви, че Съединените щати молят европейските съюзници да приемат обратно над 800 бойци на Ислямска държава, пленени в Сирия, и да ги изправят пред съда. Полевият командир на подкрепените от САЩ сирийски демократични сили обяви вчера, че неговите бойци са на път да превземат последният малък анклав на Идил на река Ефрат, което изправя самопровъзгласилия се халифат пред пълно поражение. Отново у нас изложбата Съзвездие Блъскови и Варна беше открита в регионалната библиотека Пенчо Славейков. Поводът е навършването на 200 години от рождението на Рашко Блъсков и 180 години от рождението на Илия Блъсков. Експозицията представя оригинални издания и изследвания, притежание на библиотеката, които проследяват присъствието на бележитите възрожденци в културната история на Варна. Наставник за родители и учители е първото българско списание, което излиза във Варна. Годината е 1880. То се издава в печатницата на Рашко Блъсков. Това е едно от интересните издания, които може да разгледате в изложбата Съзвездие Блъскови и Варна в регионалната библиотека Пенчо Славейков. Тук е оригиналното второ издание на първата повест на Илия Блъсков «Изгубена станка». Интересно е, че първото и второ издание на «Изгубена станка» е отпечатано под името на бащата, на Райко или Рашко Блъсков, и то с една проста причина. Синът е в Отоманската империя, а бащата по това време е учител в Болград. А всъщност сюжетът е свързан с руско-турската война и може да предизвика известни неприятности. Експозицията представя оригинални издания и изследвания, притежания на библиотеката, които проследяват присъствието на бележитите възрожденци в културната история на Варна. Това, което е много любопитно, е цялата маса с оригинални издания от края на 19 век, издаване тук във Варна.
Поводът е навършването на 200 години от рождението на Рашко Блъсков и 180 години от рождението на неговия син Илия Блъсков. През 79-та година Рашко Блъсков премества печатницата си от Русе във Варна, печатница наставник се нарича във Варна и всъщност започва своята дейност в Варна. Връзката на Блъскови с Варна е силна, като и до днес има наследници на семейството, които живеят в града. Изложбата може да бъде разгледана в фоайето в основната сграда на библиотеката до 3 март. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!